Така. Я да видим как месим тук. Как се стараят тия второкласници, мои любими. Така. Така. Прекрасно се научиха децата да месят. Да, всички много хубаво месят. С тази прекрасна наша златна баба няма как да не се научим да месим. Ето и момчетата. Първи пекари ще станат. Кулинари номер 1. Красота. Браво!